Добро утро. Здрасти, добро утро отново. Закуската е готова. Но там, където сега отиваме, редовно си взимаме яйца. То е на 10 км от нас самият адрес, съвсем наблизо е. Аз много обичам там да ходя, това ми е едно от любимите села тук наоколо, защото е много зелено, има не много къщи. Много често виждам там сърнички да пасат, разни птици по полята. Наскоро имаше много гъски, така като изорят тук полята и доста гъски излизат. Тук минаваме покрай поля, които се обработват абсолютно. Даже съм виждала по 2 пъти в годината да се обработват. Царевица, тикви, какви ли не неща. Жито също съдат тук. След житото слагат нещо друго. Не знам как се казва растението, но всички поля наоколо, абсолютно всичко се обработва и няма никъде нищо пустеещо. Момичето как ме погледна. Много често се среща тук кончета, малко по-надолу от Хофа, където продават яйцата и другите продукти. Има доста кончета се гледат също и много често се виждат и то доста млади хора, които си разхождат така кончетата. Старите съм виждала тук доста често, който гледа, просто си ги разхождат. Ние пристигаме. Тук идват от цял Любек хора и от околията постоянно да си взимат продукти. Всичко е на самообслужване. Има камера, разбира се, която наблюдава. Както казах, сега има яйца, картофи, мед, домашни сладка. Има библиотека. Сега ще ви я покажа. Ето, може да видите, тук продават и дивечово от региона. Има на различна цена, аз съм питала веднъж, не съм взимала. Сърнишко продават тук, много често се виждат сърнички да пасат, картофи продават. Есента продават такива тикви, типични тук за региона. Сега тук не знам какво има. А картофи просто ги завили да не измръзват. Мед продават. И всичко е на самообслужване. Тук се слагат паричките. Домашно сладко. Има библиотека. Тя е безплатна. Който иска може тук да си вземе книги или да остави книги. Това е доста често срещано тук. Бали с слама продават. И ето и яйцата. Аз си взимам винаги размер М. 25 цента струват М размера. L размера струват 30 цента. Няма много голяма разлика между големината на яйцата. Аз не си схвърлям кутиите, за да не ги после наново пак да взимам от тук. Винаги си ги събирам в къщи, си ги връщам и си взимам в същите кутии. Хем не правиме излишни боклуци. И ако имам в повече, ги оставям тук за другите. Понеже този път взимах тази седмица от магазина, затова имам и повече кутии, но просто ще ги оставя тук за хората, които не им достигна. Тук има. Няма смисъл да ги изхвърлям, да трупаме боклуци. Аз ги нося просто тук. Ще си вземе 40 яйца. Готова съм. Сега да си платиме. Аз съм си взимала тикви, помежду другото есента тук. С Х се казваха, сега не се сещам точно името. Как бяха тия холандската семен? Няма значение, не се сещам.
Много са разпространени, не много големи, такива средно големи тиквички. Ето така винаги си оставяме тук паричките в касата. Преди имаше и кутия за дребни. Мамо, са 40 яйца, колко ти струват? 10 евро. 10 са 2,50. Като вземе 40 са точно 10 евро. Ето тук си има... Ако преди имаше кутишка тук, до това с визитните картички, до бурканчето, но сега зимата няма. Не знам защо се я махнали. Ако ти трябва дребни пари, примерно, си взимаш оттам. На мен ми се случва да нямам дребни, примерно, и търся хората вътре, за да ми дадат Мамо, може да си върна. покаля кончето? Да, сега ще видим и кончето, мамо. Да, много хубаво. То гледа. Комсду! Ето тук спят кравички. Както ви казах, си е фермичка. Тук са само две и явно са мънички. Още не са така големи. Лежинкат си. И тук други кончета. Момичето зави току-що едното. И предполагам, че ще го язди, защото го приготвя. Има и крави. Така много е приятно тук. Аз много обичам в това село да идвам. Мамо, Тя е цяла фамилия тук. може ли да ги погалкаме? Ами питай каката дали ще разреши. Може ли да я попитаме двете? Добре, хайде. Фазанци ли са? Козички мисля, че са. Тръгват на разходка с кончето. Entschuldigung, meine Tochter wollte die streicheln. Ist möglich? Also ich gehe jetzt weg mit ihm, Okay. deswegen, also ich bin jetzt erstmal weg. Ах, окей. Also ich komme erst ein bisschen später wieder. Отива да го поязди малко. Затова каза, понеже трябва да си го... Мамо, кое е това момиче, където се виждате? Кое момиче? Където викаш, че ще се видите. Където винаги при яйцата. Ами, тук има една жена, на която от собственичките една и когато нямам дребни, от тя тук живеят още кончета. Да, нагоре по улицата. Хората просто си ги разхождат, особено сега. Тук видяхме козички също, че има. Ето ги. Интересна порода са, може би не се виждат много добре. Да, но определено са такива по-дребнички. Не знам дали са мънички, но са много сладки. Да, към. Ви ги бенесен, към. Не, Мамо, нямаме ядене. към. Да, гледкат си интересно. Явно човека няма дребни, е звъннал, има звънец. Там има магазин, че взимат лятото, пролета продават аспержите. И... Мамо, водата, това тук вътре вода ли има? Да, всичко е замръзнало. Ето е собственичката. Hallo, wir wollen nur Hallo sagen. Dürfen wir ein bisschen fotografieren? Ist möglich? Dankeschön. Danke, schönen Tag noch. Да, това е собственичката. Явно човека не е му дребни да си на пазари е звънал, за да му развали пари. На мен, както казах, не се случвало. Е така. Ето там отзад са полята. Къде можем да си вземем един? Също там при лелята, където се звъни на звънец. Айде да пробваме. Тая къща също е тяхна отзад. И да, просто иска да ви покажа колко е хубаво тук. Шпаргелхоф. Те помежду другото пролета, когато има сезона за шпаргелите, има такива малки къщички, които разполагат на различни места в града и там също се предлагат от техни продукти. Продават картофи, аспержи, хоних,
Слама. Ходиш, мамо, не мисля, че на български. Мед, слама, хой, не знам какво е. Хой, не знаеш какво. Какво е хой? Това каквото ядат кравите. Какво ядат? Хой, такава изсъхнала трева. Слама пак. Слама. Или сушена трева. Добре. Яйца от свободни кокошки и дивеч. Също така продават за Коледа. Тук е много често разпространено да продават ето такива коледни пръчки от елхи. Бяха по 8 евро един бунт да си вземе човек. Ето такива. И така. Привет на всички! Намираме се пред бюрото, пред семейното бюро. Тук се случва всичко. Най-вече гледане на филми, гледане на детски, игри на компютри. Това никой не го интересува. И по-малко учене. Но днес е едно от тези редки изключения. И то сама Маги дойде да помоли за помощ. И утре и други ден пак ще дойде, защото ще пишеме по немски тест. И днес учим английски език. Ще учиме думи, ще учиме за къщата ми, за семейство и за храна. Ще учиме граматика, possessive and negative, pronouns, statements. Ще учиме апостроф и апостроф S в генетив. Ще учиш генетив. В скоби това ти пояснява какво е генетив, апостроф S. Ще уча генетив, което е апостроф S и simple present. Това беше от нас за сега. Чао и до нови срещи! Чао!